Добър вечер и със спортните новини на Военния телевизионен канал. Аз съм Добрин Иванов. Министърът на младежта и спорта Красен Кралев представи проекто Законът за физическото възпитание и спорта. От днес стартира общественото му обсъждане, което ще бъде в рамките на 14 дни. Проектът закона беше готов още в началото на годината, но предпочетахме първо да бъде, преди да бъде представен за широко публично обсъждане, да се допитаме до институции и експерти в сферата на физическото възпитание и спорта за тяхното мнение. Анализът на действащата нормативна уредба, регулираща обществените отношения в сферата на физическото възпитание и спорта, извършена от Министерството на младежта и спорта, показва, че са необходими многобройни съществени промени. Приемането на нов закон, който да замени действащия закон на физическото възпитание и спорта, е предвидено в приоритет 21.1 от програмата на правителството за стабилно развитие на Република България за периода 2014-2018 година. Законопроектът е структуриран в 18 глави, допълнителни разпоредби и преходни заключителни разпоредби. Глава 8 и 9 се съдържа уредбата на физическата активност, физическото възпитание, спорта и спортно-дружеска дейност, съответно системата на образованието, системата на въоръжените сили, Министерството на вътрешните работи, Националната служба за охрана. Тъй като практиката не е показала несъвършенства в прилагането на тази уредба, тя не търпи изменения по същество. Зенит Казан спечели волейболната шампионска лига. На финала руския гранд, където играе Теодор Салпаров, победи италианския Тренто, воден от Радостин Стойчев и с Георги Братоева в състава си с 3-2 гейма. Българският треньор Радостин Стойчев и воденият от него италиански волейболен отбор Диатек Тренто, където играе разпределителят на националният отбор Георги Братоев, изпуснаха уникална възможност отново да се качат на европейския връх. Волейболистите на Тренто поведоха с 2-0 гейма, но успяха да детронират победителя в шампионската лига руския гранд Зенит Казан с либерото на България Теодор Салпаров и отстъпиха драматично с 2-3 гейма в големия финал на финалната четворка на тази годишното издание, игран пред около над 10 000 зрители в зала Таурон Арена. Срещата бе изгледана на живо от националния селекционер на България Пламен Константинов, а в агитката на Тренто бе българската звезда Матей Казийски, който подкрепяше своите съотборници. Така, волейболистите на Зенит успяха да защитат трофея си от 2015 година и спечелиха титлата в най-престижният европейски клубен турнир за четвърти път в своята история. По този начин казанци се качиха на второ място във вечната ранглиста, като се изравниха с италианските грандове Модена, Ислиса и Тревизо. Въпреки тежката загуба, Тренто трябва да бъдат щастливи, след като не се бяха класирали за финалната четворка от 2012 година насам. Кучина Любе Чивиатова спечели третото място в надпреварата. В малкия финал италианците победиха с 3-2 гейма полския Асеко Ресовия Жешов, където играе българският национал Николай Пенчев. Ивайло Стоянов ще ръководи реванш от полуфиналите в турнира за Купата на България по футбол между отборите на третодивизионния ЦСКА и Берое. Двобоят на стадион Българска армия е на 20 април сряда от 20 часа. В първия матч армейците победиха като гости с 2-0. Реваншът между изваденият от тази група отбор на Литекс и Монтана е поверен на Станислав Ставров. Двобоят на градския стадион в Ловеч е на 21 април четвъртък от 20 часа. В първия матч Монтана победи с 2-0. Отборът на Барселона вече не държи в ръцете титлата от премиера, след като допусна трето поредно поражение в първенството, губейки с 1-2 домакинство на Валенсия в срещу 33-я кръг. Автогол на Иван Ракитиш, 26-та минута и попадение на Санди Мина в 45-та зарадваха гости от Местая, както и Атлетико Мадрид и Реал Мадрид. Голът на Лионел Меси в 63-та минута не бе никак достатъчен. След поражението Барса дели върха с равни точки с Атлетико и има само една повече от Реал, след като само преди месец водеше съответно с 8 и 12 точки. Само преди 74 дни Валенсия загуби с 0-7 на същия този Камп Ноу. Отборът на Атлетико Мадрид спечели убедително с 3-0 срещу Ранада в матч от 33-я кръг на премиера. В 15-та минута дюшекчиите стигнаха до попадение. Ударът на Фернандо Торес беше блокиран, но топката попадна в Коки, който реализира с изстрел от 12 метра 1-0. В 59-та минута Коки изведе брилянтно Торес, който технично копна топката сам срещу Андреа Фернандес за 2-0.
В 83-та минута Анхел Корея оформи крайният резултат с техничен удар покрай вратарят 3 на 0. С успехът имат на Диего Симоне се изравни по точки с Барселона, като каталунците имат по-добър показател в директните срещи и мач по-малко. В сряда вечер Атлетико гостува на Атлетик Билбао в може би най-трудния си шампионатен матч до края на сезона. Новият треньор на Милан, Кристиан Броки, дебутира начало на Росонерите с победа. Червено-черните надвиха с 1 на 0 Сампдория на стадион Луиджи Ферарис в Генуа в последен матч от 33-я кръг на италианската серия А. Попадението отбеляза Карлос Бака в 71-та минута и благодарение на него Милан сложи край на серията си от 5 поредни мача без победа в първенството. След този успех Росонерите вземат 6-та позиция в класирането с 52 точки на 7 зад 5-я Фиорентина. Сампдория пък се намира на 15-то място с 36 точки. Воденият от Винченцо Монтела състав е на 6 точки от зоната на изпадащите. Петър Петров се нареди на 6-то място в 5-я кръг от световния шампионат по мотокрос за голямата награда на Мексико в клас MX2. Българинът, който е заводски пилот на Кавазаки, спечели 28 точки. Другите ни двама представители, Иван Петров и Майкъл Иванов, не взеха участие в състезанието. Детройт Пистън затрудниха доста Кливънс Кавалиърс, но победа в матч номер 1 от първия кръг на плейофите на изтока без домакините от Охайо. Кавс бяха догонващи в резултата през по-голяма част от двубоя, но отлично изиграната последна четвърт им помогна да се поздравят с крайния успех с 106 на 101 точки и да поведат с 1 на 0 победи. Голямото трио на Кливланд реализира общо 81 точки, като Кари Ирвинг вкара 31, Леброн Джеймс записа дабл-дабл с 22 точки и 11 асистенции, а Лав последва примера му, но с 28 точки и 13 борби. Тази нощ стартираха още 3 серии от плейофната фаза в Националната баскетболна асоциация на Съединените щати и Канада. Лос Анджелис Клипърс, Портланд Трейл Блейзърс 115 на 95 точки, Сан Антонио Спърс, Мемфис Гризлис 106 на 74 точки и Майами Хитс, Шарлот Хорнец 123 на 91 точки. Тази нощ изиграха още 4 мача от плейофните серии в Националната хокейна лига на Съединените щати и Канада. В Западната конференция Чикаго Блекхол, Сент Луис Бу 2 на 3. Резултатът в серията е 2 на 1 успеха за Сент Луис Бу. Анахайм Дъкс, Нашвил Предаторс 2 на 3. Резултатът в серията е 2 на 0 успеха за Нашвил Предаторс. В Източната конференция Нью Йорк Айлендърс, Флорида Партнърс 4 на 3 след продължение. Резултатът в серията е 2 на 1 успеха за Нью Йорк Айлендърс. Детройт Ред Уинкс, Тампа Бей Лайтнинг 2 на 0. Резултатът в серията е 2 на 1 успеха за Тампа Бей. Разделяме се с една позитивна новина. Спортист номер 1 на България за 2015 година Габриела Петрова отново получи състезателни права. Състезателката на троен скок е получила разрешение отново да състезава от Международната лекоатлетическа федерация. Петрова беше с временно спрени права от 1 април заради положителна употреба на мелдони. Концентрацията на препарата в теста на българската атлетка обаче е под допустимия минимум, което я оневинява и тя отново може да се състезава. Сега останете с прогнозата за времето и коментарното студио с колегата Евгений Кръстев. От мен и от дежурният екип, приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.